Моля! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще играем Spooky Jumpscare Mansion. Игра, която на пръв поглед изобщо не е страшна. По принцип това е класика от преди много години, която в момента е направена по-добре. И разбира се, предстои да видим какво ще се случи. Преди обаче това да стане, ако искате още на играта след като изгледате епизода, счупете тежко лайк бутона и да не ви мързи, ей, много от вас ви мързи да го натиснат. Искам, айде не 10 000, а да минем 5 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Както вчера ви казах, днес няма да има лайв, така че следващият лайв ще бъде утре в 19:00. Разбира се, в Trovo, а линк към профилът ми там ще откриете долу в описанието. Ще има GTA 5 Roleplay, най-вероятно ще има и други игри, така че идвайте и да се забавляваме. А сега да започваме. Мале това как пресвятка. Какво се случва в играта? Трябва да преминем през цели 1000 стаи, през които разбира се ще има и джъмпскерове. Ами, да започваме. Здравей! And this is my home. Аха, дума ти, добре. Защо не? Кефи ме, че играта хем е страшна, хем е трол. Стая номер едно. Нищо. Някакво яко килимче. Я, легло. Мога ли да спя? Не, за жалост. Добре. Продължаваме нататъка. Това как скърца. Въй. Кога ли ще ми изскочи нещо? Стая 4. Всичко е точно. О, не. Този дълъг коридор. Отново няма нищо. Добре, предполагам от плюс 10-та стая. Или някъде натам. Не знам. Нямам идея. Кога да очаквам нещо? Влизам тук. Ох. Отново съм тук. Моля. Добре, в друга стая съм. Шкаф. Не мога да го отворя. Демит. Айде бе, ще стане ли нещо? Бележка. Това място изглежда сладко. Но съм тук от дни. И този пич има чувство, че е бил наблюдаван. Това не е романтично. Еми, определено не е. Добре. Като гледаме някакъв лабиринт по-скоро. За момента всичко е еднакво. Добре, че имаме стамина. Иначе ще пътуваме... Ау! Ау! Аз май дойдох в дома на дявола. Започват да се случват някакви странни неща. Окей, 20-та стая. Много мразя прави коридори. Знам, че нещо ме следва. И минава през същите стаи отново и отново. И затова оставя тези бележки. Ще докажа, че правя прогрес. И че трябва да стигне до някаква дестинация, окей. И най-вероятно ще свърши мастилото. И е много жаден. Добре. Смело напред. Това никак не ми харесва. И аз имам такова чувство. Оу. Това е странно. Избирам дясната. Кога ли ще изкочи нещо да ми изкара акъла? В момента изглежда толкова спокойно. И чил. Просто си минавам напред. Без да става абсолютно нищо. Стая 33.
Тук трябва да си направим една дискотека. Продължаваме напред. Ама нека сложим и двете слушалки. Че ако се пищи, да се пищи като хората. Така отново някакви... Ау, бесен човек на картинка, въй! Ти ли бе? Ти ли ще ме оплашиш? Аз по-скоро се стреснах, че нещо ще ме удари. Дори не видях какво беше. Нищо страшно. Всичко е топ. Добре, че имам стамина да тичам бързо. Опа! Това тук вече е... А, това не е ново. Предното беше ново. Все още сме в старите стаи. Имаме прогрес. Преминаваме по-бързо през тези, в които няма нищо интересно. До сега само едно. Опа! Keep that blood pumping. Ау! Този е пил мастил ли бе? Кръст! А! Сейфнахме играта. Даун. Това не знам дали беше добра идея. Сега пак вратата мина от тази страна. Окей. А. Крипи саундове. Добре. Оу. Оу. Стол. Ще го взема. Не мога. Насам. Стамината ми много бързо свършва. А. Какви са тия звуци, бе? Ох, помислих, че се пребих. Ох, уцелих страната. Нещо ще стане. Усещам го. Това не може да се отвори. Ясно пак. Що не? Абе аз да не се върнах. Неп. Съвсем друго е това. Не е от типичните страшни игри, които сме свикнали да виждаме. Бележка. О, червено вино. Не е сигурен за годината и за марката. Браво. Има вкус на метал. Невероятно. Наркоман. Кога ли ще си спищя? Това изглежда зловещо. Още бележки. Не съм сигурен дали това беше вино. Според мен не е било вино. Повърнал е. Браво. Той е идва. Той е зад мен. Станал е дух. Идваш ли още? Идваш. Гад, мръсна и съхнала. Разкари се от мене. Трябва да умреш. Бързо. Към стотната стая. Да се отървем от този лабиринт. Ужас. Ей, сега вече може да ме хване. Къде? Виждам твърде малко. Шит. Стамина? Бързо, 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 бързо. А сега де? Ляво.
тука бях на тясно, нали? Не, бъгнах! Оу, шит! Чакай! Мале, помислих, че ще ме хване! Ей, извращение! Айде бе, няма ли да изчезнеш? Моля? О, не. Сега пък е отясно. Демит. Не ме гони вече май. Но звуците са отвратителни. Не мога да гледам спокойно. Напрягат ме. Май съм насам. Да, добре. Всичко точно. Близо сме. Съвсем мъничко остана. 18 стаи. Този май умря. Даже и духа му. Така става, като пиеш нещо, което не знаеш какво е. Май спуснах една бележка. Някой се преби някъде. И продължава да се пребива. О, не. Това изобщо не е яко. Ама изобщо. Оха. Няма страшни неща. Бележка. Не знам още колко напред може да продължи. Не си е виждал предните ноутове. Или нещо ги взема, или отива напред. Едно от двете. Малко закъсняла реакция от моя страна. Първо го видях и после се стреснах. Предполагам отиваме на някъде. Не вярвам да се въртим в кръг. Стотната стая. Ето я. Бум. Бележка. Мисля, че това е последната ми бележка. Ще умра без да намеря изход. Това място беше като моят изход. Изходът от всичко. Края на смъртта ми има нещо романтично. Този е извратен, бе. Слизам надолу. Let's go. Еми, напред към 150. Предполагам нови изроди. Оу. Оу. Определено продължавам напред. Моля. Мозък. Светлина. Смърт. Лабиринт. Грешни стаи. Три пъти напред. Един, два, три. Един, два, три. Наляво. Ето я. Добре. Това беше интересно. Опала. Тук вече сме били горе-долу. Телевизори? Духче! Това ме преследваше до сега.
Активно. И това е активно. Леле. Тука мога да вида... Тука мога да вида всички чудовища. Предполагам. Така... Няма бележки. Той си го каза. Това не беше яко. Как се изквича малкия картон или каквото беше? А това нещо го играя в 12 вечерта, даже един. Това не е яко. Надявам се да няма повече гадове. Въпреки, че не вярвам. 1000 стаи. Цели 1000 стаи. Окей. Ще преминем. Все някога. Някои са бързи, някои не са. Пак ли това, бе? Това ми е най-досадното. Ох, пак уния гадни звуци. Поне научих как да разбирам дали вратата от лявата или от дясната страна. Нова стая? Окей. What the hell? Заключено? Заключено? Пак ли в дясно? Не, в ляво. А, то си е обикновена врата. Бе, я чакайте малко, бе. Аз май нещо изпуснах тук. О, да. Определено съм изпуснал. Динозавър? Моля. Това расте повече и повече. Взех някаква карта. Къде да я пъхна? Може би... Тук? Не. Може би... Тук? О, да. Кръв. Ужас. Отново се говори за... Леле, леле, леле! Беги, беги, беги! Този змей все още ли е зад мен? Нямам никаква представа, не искам и да знам. О, не. Добре, че да ме преследва и тук. Стамината много бързо ми свършва. О, не. О, не. Излъгах ви, че не идва. Чу го да штрака. Защо толкова приятна игричка изглежда толкова страшна? Чуват се някакви други звуци вече. Не! Без телефони. Без че лошо. Без че лошо. Някога ще стигнем до някъде. Вярвам го. Заключено. Моля. Ей! Ей! Само няма да ме стряскате. You are here. Да, там съм. Сигурен съм. Помислих, че ми показа среден пръст, бе. Бах ти трола.
Това на VR ще бъде доста по-гадничко. 146. А, не, пак този пукащ звук. Той е най-отвратителен. Пак ли съм в тази стая? Моля. Нямам никаква представа какво случва. А, асансьор, окей. Сейф. Здравей, приятел. Приятно ми е. На тебе като гледам, не ти е, но живи и здрави. Хора, до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.